хора, сега играем Hexit, защото от много време съм играл Minecraft, изобщо не съм играл нищо от много време. Така че реших сега да почна да снимам на Hexit. И сега в момента правя нов свят. Мамка му, що се вижда така? Така. И сега ще го правя. Но... дано да виждате така. Back to... Ооо! Get out. Така. Оставам тук. Имам карта, което е яко. И... О, това е нещо като... Лифт. Нещо мисля. Стига да дойдох. И тук и всичко почна да мисля. Кил. Умри. Аре бе, ще не мога да тичам. Мога. Не лагва е. Чакай бе, кой ме бие? Ми лагва. Що така? Айде мисля па да не удара на искам те убия. Да, ти си ударен, но все пак. Такъв е израз. Така има много овце, като за начало е доста добре. И ни е спал на доста добро място, де. И така, за една легуеме си вълна. О, каква е тая тухнена постройка тук му. Някакъв капан или... Нищо. О, ей! The best game. Така. Нека да си вземе дърво. Крава! Много си слаба, бе, крава. Виж тия крави, бе. Мене така ми струва ли тая много слаба. Не разбирам тук. Какво става? Аз не знам кога ще го продължа, но когато почна да снимам ми се бъгва и ми спира. Така че ще я видим. Но поредицата ще я продължа спокойно. Така, сега какво да правим? Как пасе е сладичко? Ай, паси, ма! Паси! Какво сте дървета, бе? Или в този лак? Изгубих да... Чакай, ако си хвана. Кова да бръхме името. Ще го питомъстия. Моля, това какво е? Искам саплинг от това. Шугатис! Намеря си. Бах му. Кстяно и дървета, бе.
Това да гледаме нещо, аз трябва да се върна при някакъв край да ги тепам. Овцески баям. Право много добра комбинация. А в момента исках да тръгна там, но Ария не сам става. Не, тук мога да си направя. Ето, тук ще почна къщата. My home is here, it will be here, it's here, земята е как е. Стиле. Тъпо дърво. Group all selected. Select skin. Кеф. Ама друго. Не, това е яко. Чакай, къде ще е? Ето ми кефи. Това ще го става. Damage color. Без цици така си. Perfect. Safe in temperament. Чака ботата не ме кефът. Не, кефът ме. Аз съм тук. Мога да си сетна. Maker name. Home. То. Ама сега да го махна. И да си видя селекчето. А тук мога ли да направя? Хей, така. Не, има ли го това? Group no selected. Чай малко, да, аз тук не съм си селекнала. Абе, беги от този скин, бе, чай малко си селекна тук. Какво ти казах? Така, сега. От тук всичко върви добре. Ама сега като се стъмни, какво ще правя? Не знам. Това мога да ги са да тия? Така. Ами, айде да събирам дърво. Този епизод... Не епизод, ами... Да, този епизод ще го разделя на две. Първа част ще ме втора. Ето като според това. Тук. Не ми пука дали не е симетрично или е симетрично. Важното да ми да е къща. Не да е юрган. Юрган. 1, 2, 4, 5, 6, 8. Добре, това ще е за този епизод. Сега ще имам още един път. Надявам се ви хвана. Да, всъщност до след малко.